Присъда музикален поздрав специален за Тим Калаша. Специално за тях, за Тим Калаша е музикалният поздрав от мен, Лучано. Тя е тук и е за мен, ще имам само ден, ще остави спомени и ще си върви. Молодях от самота, съде бях и за това, колко много ми тежи, как ми липсваш ти. Времето да спре, да не тръгнеш ти от мен, да заспиш в ръцете ми завинаги. Специално за Тим Калаш.